година за Пловдив единствена и неповторима вече започна. Европейската столица на културата стартира сега. Много аплодисменти за всички, които я направиха възможно. За всички вас и над 1500-те участника на сцената. Аплодисменти за страхотните актьори от Националната гимназия за сценични кадри и екранни изкуства. За музикантите от Академията за музикално и танцово изкуство. За квартет Интро, танцьорите от ансамбъл Тракия. Великолепните хорове от Пловдив под диригентството на маестро Диан Чубанов. Хор на Държавна опера Пловдив. Академичен камерен хор. Гаудеамус. Камерен хор Иван Спасов. Академичен народен хор Камамти. Хор на пловдивските момчета и хор Детска китка. Аплодисменти за гайдарите, кукерите, които дойдоха специално от Карлово и региона, за неповторимите Теодосий Спасов, Валя Вулканска и Петър Янев. Аплодисменти за хората на Пловдив, които се качиха на сцената и портретите на фотографа Соня Станкова. Благодарим за напорите. Благодарим на целия екип на задкулисите и сценичните служби, които успяха да осъществят този грандиозен. А сега ви каним да останете още с нас и да споделим много емоции с невероятното шоу, което е подготвил световно известният музикант и продуцент на електронна музика Шилен. Наслаждавайте се и се забавлявайте така, както само този повод го заслужава. Защото Пловдив вече е европейска столица на културата. Чао и до нови срещи във вечния град! Thank you.